Здравейте, хора! Започваме епизод номер 6 от поредицата Пътят до първа дивизия. Играем срещу отборът на Барселона Б и юношите на каталунците, които са в Лига Адлернат. Това е втората испанска лига. Сега започваме матча. Преди малко играх същия матч. Снимавах го, видеото се оказа, че не се е снимало. Накрая имало някакъв проблем с Wi-Fi, но това не ме спира да, естествено, да повторя. И сега Бензема открива резултата 1-0. Летящ старт, както в миналия епизод. Миналия епизод 4-0 победих, ако не се лъжам. Добър матч се получи за нас. Всъщност 4-1 ли победих, 3-1. Да, точно така, 3-1 победих. Се получи се интересен матч. Много ме яд, че не успях да го запиша. Но ето сега записвам този, който също ще бъде толкова интересен. Сега каталунците организират атака, но Пияти успява да отнема. Сега Хосе Гая подава към Бензема. Бензема не може да бъде спрян, бърз е много. Бори се с защитника, но топката е отнета. Сега Иван Ракитич пресира. Марк Батра обаче на място. Железният защитник на Барселона, който също дойде от Барселона Б. Както и Серхио Роберто, Рафиня. Просто много млади звезди, които са в момента в отбор на Барселона. Дойдоха от тук, от втория отбор, който крие в себе си много млади изненади и таланти. Сега Карлос Вела се опита да спечели тази топка, не успя. Диего Годин излиза напред. Отново железен. Бензема подава към Коке. Ще успее ли Коке да отбележи? Стреля Коке! Не оцелва дори вратата. Испанският полузащитник. Засая. Тук чистим топката напред. Карлос Вела скача да се прибори. Не успява. И това трябва да бъде краят на полувремето. Да. Краят на полувремето. Да пристъпваме към втората част на матча. 1-0 на полувремето. За тези от вас, които не видяха, имам 19 000 коинс. Може да препоръчате играчи долу в коментарите. Сега Бензема напредва. Копва вратаря. Успява ли да отбележи? Не! Чуваме, феновете скандират. Сега Коки към Пияти подава към Бензема. Много добре разиграх тук нашите играчи. Бензема набира. Подава, но няма кой да засече. Карлос Вела. Мощен изстрел на мексиканеца, на вратарят на Барселона Б. Хосе Суарес, ако не се лъжа, се казваше. Успява да спаси. Сега Бензема се връща назад от много добри действия в защита. Показва току-що французина отне топката. Бележи. Ето това е Бензема. Много добър направен, много бърз, много здрав. Има всичко, един завършен нападател. Както виждате, отне топката, завъртя се. Бутна си 1-2 пъти. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 пъти. Стреля.
И на специален изстрел. Бап. Сега каталунците организират атака. О, това ще бъде сигурно директен червен картон за Ханс Родригес. Нека видим. Жълт картон за колумбиеца Хамес Родригес. Сега Пияти. Пияти ще се наложи да се оправи сам в атакуващи действия. Да видим неговия първи дрибъл, така отбърза серийките. Стреля и греда. Диего Годин подава напред към Коке. Неговия пас не може да премине през отбраната на каталунците. Иван Ракитич подава към Пияти. Пияти към Бензема. Пуска си Бензема напред, но топката му бива отнета. Сега Бензема успя да отнеме. Пияти стреля. 3-0. Става резултата. Тук отново Бензема успя да подаде. Да рикошира по-скоро топката в неговия крайник. И сега, както виждаме, настъпва и почти краят на матча, вече 89-та минута. О, добър шпагат на Хосе Гая. Края на матча. Победа, 3 точки, 3-0 печелим срещу Барселона Б. Надявам се да ви хареса. И този епизод от поредиците има 3 минути. И знаете какво следва. Ще разгледаме малко трансферната листа. Поема за парите, които... Не. О, не. Пак Wi-Fi ми изчезна. Добре, да се молим клипа да се запише и до следващия път. Ребе.